Църковно-историческият музей в Рилския манастир е едно от често посещаваните места от туристи и поклонници в Светата обител. В него посетителите могат да се запознаят с историята на манастира, да видят малко познати или непознати за тях образци на църковното изкуство, сред които икони, ръкописни, старопечатни книги, други ценни реликви, важни документи. Те са от различни периоди. Монашеското братство е успяло да ги съхрани през вековете, въпреки немалкото трудни моменти, оставили отпечатък в историята на обителта. След опожаряването, разбира се, на Рилската света обител през 1833 година, Рил-манастирското братство взима решение, както и целият български народ, да възобнови и възстанови целият манастир, като за това си нещо изисква разрешение от султанът, управляващ в това време Османската империя, като и Рилският манастир се намерил в неговите предели. Възстановява се самият манастир и по-късно оставените, разбира се, от предишните векове неща, като Евангелие, като свети кръстове, като мощехранителници, като книги, всичките да се намерят на едно място в самата обител и за тази си цел се изгражда, разбира се, и библиотека. В библиотеката са се съхранявали почти всички ценни експонати, които са изложени в музея. Първоначално той се е намирал в сегашната иконна галерия в Светата обител. В помещенията, в които е днес, е преместен по време на комунистическия режим у нас. За целта е изградено ново крило, чието строителство започва в началото на 60-те години на миналия век. Тогава и самият манастир е обявен за музей, а монасите са прогонени от обителта. За период от 8 години бива превърнат само в музей и по-късно, съответно, след като държавната власт тогава решава да покаже пред обществото и пред света, че има религиозна свобода, че има права вярващите хора, тук решава да върне самите монаси в обителта, като разбира се и техният брой е доста по-малък, но бива нанесена по този начин и една рана на самият манастир, и то голяма. Сред най-старите експонати в музея са икони на свети Иван Рилски и на свети Арсений Велики. И двамата, единият основател на монашеството в България, свети Иван Рилски, а пък другият в световен мащаб, свети Арсений. И двете икони са от един и същ период, от 14 век. Ценен е и архиерейският трон, който също е от 14-то столетие след Христа. Той е съхранен от старата манастирска църква, съществувала до началото на 19 век. От нея са запазени и стенописи на свети Иван Рилски. Друго ценно нещо, което показва и царствеността, както и величието на предишната България, на второто наше всъщност царство, е хрисовулът, даден от цар Иван Шишман, последният законен български владетел, преди България да паде под турско робство, с който всъщност дарява на Рилската света обител много села, много гори, както и правото да бъде царстващ манастир. Манастир под опеката на самия цар. В експозицията са показани също фермани от турски султани, засягащи манастира, както и подаръци от тях, направени на светата обител. След изгарянето първоначално на самият манастир по времето на османското робство, малко след като се завладява България, се възстановява същия този манастир, като за да се възстанови, то се изисква и заповед от мисюманите. Султанският владетел по това си време, показващ, разбира се, благосклонност към самата религия, както и това, че една от неговите съпруги и жени е и християнка, добрата Мария, Каломарията и наречената, издейства, разбира се, да се съгради отново този манастир, да се върнат мощите на самият светец, нещо, което е безценно за българският народ. Султаните, заедно със своите укази, царствуващи, дават на самият манастир правото, било то да бъде охраняван, да не бъде обоспокояван самият манастир, да се съгражда, както и земи. Сред интересните и ценни експонати, показани в музея, е крупнишкото Евангелие,
То е от 1577 година и е подарено на манастира от крупнишкият митрополит Йоасаф. Един епископ решава да подари на Рилската света обител като възстановена току-що едно евангелие от град Крупник, нареченото Крупнишко евангелие, и до ден днешен то служи за показност какви шедьоври са се вършили в онова си време и по какъв начин е била вярата всъщност на самите хора и как самите те са отделяли от времето си, за да направят тази книга скъпоценна за нас. Друго евангелие, подарено на Рилската обител в онези времена, е Сучевското. То е от 1529 година и също е много добре украсено. Най-ценното нещо от дървен произход, намиращо се в Рилският манастир, е Рафаиловият кръст, творен в продължение на 12 години от един монах Рафаил, който отделял цялото си време за направата на този кръст. Най-накрая той ослепява, понеже е работил с игличка, някои казват, за изображенията, които са сцени също от свещеното писание, било то от Старият или от Новият Завет. Съдържа над 600 фигурки, 36 сцени от двете свещени писания, като остава и до ден днешен безценен предмет на изкуството на България и пример за подражание самия той във вярата. Интерес представляват и изложените плащеници, дарени от руски манастири. Те са златоткани. На тях е изобразено Успението Христово и Успението на свети Иван Рилски. В експозицията вниманието привлича и старинна печатарска машина. В Рилският манастир се създават първата печатарница, тъй да го наречем, заедно с щампи. Штампите представляват копия на икони, разбира се, не цветните, по-късно се оцветяват. Та манастирското братство има тогава работа и задължение да бъде като център на духовност и просветителски център, разбира се, и да разпръсква навсякъде Словото Божие. В музея могат да се видят още уникални църковни одежди, принадлежности за богослужението на престолни кръстове. Поклонници и туристи идват от всички страни, от целия свят, както от Китай, от Япония, от Русия, от цяла Европа, от Съединените американски щати. Значението на музеят в ден днешен е изключително голямо, като показва и изиграва роля, разбира се, за това какво е било предишните години в България, предишните векове, какво може и да бъде и в бъдните векове. Като един от най-значимите културни паметници и своеобразен символ на страната ни, през 1983 година Рилският манастир е включен в списъка на световното наследство на ЮНЕСКО.